Битък, стига дрема. Според мен това е мечка. Ако не е мечка, какво да е злоочке? Добре, динозавъре. А ясно. И он е видел некъв птеродактилус цилокопцидум. Само такова нещо може да вдигне куче у въздуха. Ти само няма да се плашиш, тук е камен, почакай. Ти си първият човек, впечатлен от високите технологии на РПУ. Трън, заклевам се! Да пием по една ракия за Бог да прости на баба Меца. Баба Меца! Баба Меца! Баба Меца! Одар, гутен морген! Зеби, братче, ма ти изглеждаш мега запазен за 130 годишен. Ква е тайната кисело мляко? Божана Дарк и Хулио Иглесиас. Откъде да знам, цяла вракула се побърка. Его и антилопата тръгна, евала теоретик хорейшо. Ти кого ще плашиш, бе, орунгел? Ей, вампир гаден долен. Кво правиш, бе, кукундел? Ей ти кафето, да се окукориш малко. Искаш да ми кажеш, че Лазар е вампир? Тала съм некъв. Абе, вие тука на маймуна ме направихте. Оно не бе черни птици, оно не бе живи огньове, некви вещици, убийства, белязани пенсионери! Кая зара да ме беше запалила, да ме изгори и да се свършва. Само не ми казвай, че и Ана е некъв караконджол.